Неделята обаче винаги започва с новини. Ето по-важното от изминалите часове. Накратко. 48 часа след водното бедствие, което сполетя селата по поречието на река Стряма, обстановката остава тежка. Огромното количество дъжд, което буквално заля няколко карловски села, унищожи земеделска продукция и наложи евакуация на хора. Село Богдан остава частично откъснато от света. Над 120 къщи бяха залети в село Трилистник. Стихията засегна дори домовете в по-високите части на селото. Как се събужда тази сутрин село Трилистник, ще разберем от Николай Райшинов, когото включваме от място. Добро утро, Николай! Добро утро, Георги. Макар че за хората на Трилистник утрото неделно съвсем не е добро, защото може да видите ето този показателен пример. Нивото на къщите и парника в тази градина, те са почти наполовина залети от водата. Ако има добра новина, то е, че обстановката тук започва да се нормализира, а водата по улиците поне вече се оттича и днес в селото ще може да влезе тежка техника, за да започне разчистването на кал, тиния, а те наистина са тонове и да помогнат на хората, за да могат да влязат в домовете си. От рано сутрин се наблюдават хора с лопати, с гребла, с помпи. Наистина огромно количество вода трябва да изпомпат от домовете си. Вече е ясна причината за бедствието, което се стовари тук на хората. Скъсана дига в района на село Калековец. Между впрочем, назад в годините по БНТ сме ви информирали, че тази дига е проблемна, но очевидно институциите не са взели или конкретно решение. Наистина в окаяно състояние в момента и реката може да се види от кадрите, че наистина там дънери и дървета са затлачени, но както казах, обстановката започва да се нормализира, няма нужда вече от евакуация на хора, а някои от тях могат да се приберат и по домовете си. Още днес увери кмета на селото. Чуйте повече от Мирчо Петрова и от жителите как премина нощта тук. Снощи в 10 часа беше последната евакуация, която направихме. Човек, който сигнализира, че е самичък, беше се качил на покрива на сградата. Благодарение на екипа, който беше тук от Велико Търново и доброволци тук от селото, човека беше изведен на безопасно място и всичко е в нормата. Цяла нощ сме дежурили. Не сме работили нищо. Сега първо ще започваме да разчистваме и какво да ви кажа? Нормализира ли се обстановката според вас прямо това, което беше вчера? Обстановката се нормализира, падна нивото на водата, но чакаме да се оттичат водите все още. Вкъщи имаше вода метър и половина. Вкарала съм две овчички вътре и сега ходих да видя едни козички в комшиите качи и всичко не е. Метър и половина вода, нова пиролна на един месец, хладилник, фризер, мебели, всичко не плуваше. Цяла нощ си ви черпили, лати ви ще помпат. Днес сме водили водата. Огромни за стотици хиляди са загубите и за множество земеделски стопани, чието насъждения са тотално унищожени от потопа, който се изсипа над Трилистник след излязвата от коритото си мощна вълна на река Стряма. Както ви показахме вчера, и част от магистрала Тракия беше залята, а от напоителни системи ще започнат да укрепват дигата и да я ремонтират. Веднага щом водата се отече напълно, очаква се това да се случи в началото на идната седмица. Следим ситуацията в Трилистник. Жоро, към теб. Благодаря ти, Николай Райшинов. С тревога тежка продължава да бъде нощта в Трилистник. Сега внимание към едно от най-пострадалите карловски села Каравелово. След малко там се събират доброволци, които да помогнат за разчистването на селото. Как премина нощта в Каравелово, каква помощ очакват да получат жителите му, ще разберем сега от включването на Иво Никодимов. Картината там е още по-ужасяваща. Добро утро, Иво. Добро утро, Жоро. Всъщност основният проблем на хората тук е кога ще имат ток и вода, защото те вече не могат да съхраняват абсолютно никакви хранителни продукти. Тоест ден за ден трябва да се изхранват при липсата на електричество и водата, и като и ходилниците им не работят. Иначе сами виждате, след като се оттегля водата, какъв дизастър, така да се каже, остава зад себе си. Именно доброволци и тежка техника се очаква днес тук в Каравелово, за да започне изчистването на всичко това, за да може от утре пък и комисиите, които ще оценяват щетите, нанесени на хората, да започнат да работят, тъй като, както знаете, още вчера президентът поиска
по възможно най-бързия начин служебния кабинет да оцени щетите и да помогне както на местната власт да възстанови общинската инфраструктура, която е засегната от всички тези, от това природно бедствие, така и щетите по къщите и домовете на хората, не само да бъдат почистени, но да бъдат и възстановени, за да бъдат годни за живеене. Така че очакваме да видим днес как ще започне тази дейност по разчистването на всичката тази кал, която е нанесена от реката. Пък, що се отнася до дейността на напоителни системи, те наистина дължат отговори на хората тук в региона, защото това, което вчера разбрахме, е не само, както каза Николай Решинов, че много време е имало сигнали за дигата на реката, ами тази година напоителните канали на напоителни системи не са били почистени поради липса на средства, а пък след като се е скъсала дигата, именно те са препълнили, са се препълнили и са станали причина да залеят село Трилистник. Вероятно такива проблеми има в целия регион. Би следвало след това, което се случи, тези проблеми да бъдат добре оценени и отстранени. Аз ти благодаря за тези репортерски свидетелства. Иво, предлагам ти по-късно в предаването отново да те включим, може би с доброволци, може би с твоите свидетелства за това как започва възстановяването на Каравелово. Сега поглед и към теми от света. Украинската атомна централа Запорожие отново изгубила връзка с електрическата мрежа на страната. Това е принудило инженерите да включат резервни мощности, за да работи централата нормално. В момента функционира само един от 6 блока на Запорожие. От седмици Москва и Киев се обвиняват взаимно за обстрела в района на централата. Там остана и малък екип от експерти от Международната агенция за атомна енергия. Очаква се в началото на следващата седмица генералният директор Рафаел Гроси да представи доклада си след посещението в централата. В среднощното си обращение президентът Зеленски заяви, че Русия готви нов решителен удар в енергийната война срещу Европа. Според него целта му е стария континент да бъде отслабен и сплашен. Зеленски призова за по-голяма координация в действията на европейските партньори. Километрични опашки при преминаването на границата между Франция и Великобритания. Хиляди чакаха повече от 6 часа, за да се качат на ферибот от пристанището в Кале. Британските власти се извиниха за забавянето, като посочиха, че сред причините е по-бавния граничен контрол. В графика бяха пуснати повече фериботи, за да извозят желаящите. Напрежението ескалира, наложи се пътуващите да влязат в ролята на регулировчици, за да организират сами движението. Лондон и Париж планират да увеличат капацитета на гранично-пропусквателните пунктове, но това ще стане от до година. Основна причина за поредното забавяне на трафика по британско-френската граница е излизането на Великобритания от Европейския съюз. Най-малко 2 души са пострадали, а повече от 5000 са евакуирани заради пожар в Северна Калифорния. Според местните власти, огънят е обхванал близо 4000 хектара площ. Изпепелени са над 200 жилищни и стопански постройки. Пожарът си има име – Мил. Той избухна в късния следобед в петък. Заради силния вятър и високите температури се разпространява много бързо. Тази година пожарите в Калифорния, за която подобни стихии не са рядкост, са особено мащабни. Една от основните причини е тежката суша, която пък е следствие на климатичните промени, посочват специалисти. Още новини, различни теми ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето у нас днес и в неделя и в началото на новата седмица? С прогнозата в студиото вече е Владимир Ковачев.